В името на Отца и Сина и Светия Дух, Христос възкръсна от мъртвите, със смърт, смъртта разруши и на тия, които бяха в гробовете, живот подари. Господи, който по своя непостижим промисъл подготвяш света за вечните блага и който си определил за човеците начина и времето на смъртта, прости съгрешенията на починалите от века и най-вече православни, и приеми ги в жилищата на светлината и радостта, побързай да им отвориш отеческите обятия и този акатис за упокоение на починалите и на нас за полза и чуйни, които честваме тяхната памет и пеем. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби и игумена Амвросий, днеска годишнина, и Назарий, Йоан, Иван, Кирил, Георги и Иларион, архиерейство, свещенство, монашество, миряни, родители, близки, Енория. Господи, който спасяваш падналия Адам и целият човешки род от вечна гибел, Ти благи си изпратил в света Твоя Син, Емануил Исуса Христа, защото чрез Неговия кръст и възкресение и за нас възсия вечен живот, като се уповаваме на Твоето безмерно милосърдие, очакваме нетленното царство на Твоята слава. Просим да го дариш на починалите Твои раби и Ти се молим. Развесели, Господи, душите измъчени от житейски бури, за да предадат на забрава земните скърби и въздишки. Чуй ни, Господи, и в Твоето лоно, като майка челята си, им кажи, прощават Ви се греховете. Прими ги, Господи, в Твоето бечно блажено тихо пристанище и нашите родители, за да се зарадват Твоята божествена слава. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Кондак 2. Просветен чрез озарение от Всевишния Исуса преподобния, макар и чул глас от черепа на езичник, когато се молите за страдащите в ада, получаваме отеха и езичниците от дивна сила на християнските молитви, озаряващи и преизподнята. Неверни и верни получават утешение, защото рая е отворен, но и ада все още е отворен до второто пришествие, когато зовем за целия свят слава Божия, алилуя. Някога Исак Сирин бе казал: милостивото сърце ежечасно принасва молитви за хора и добитък и за всички твари, за да се запазят и очистят. Затова всички ние дразновено, просейки помощ от Господа за всички от века починали, зовем. Изпрати ни, Господи, дар на пламенна молитва за починалите, помени, Господи, всички заповядали на нас недостойните и поръчали да се молиме за тях и прости забравените от тях грехове. И моите, помени, Господи, всички погребани без молитва, приеми, Господи, в Твоите обители всички починали внезапно от скръп или радост. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Виновни сме за бедствията на света, за страданието на безсловесните твари, за болестите и мъките на непорочните младенци, защото чрез грехопадението на хората се разруши блаженството и красотата на цялото творение. О, превелик от страдалците, Христе Боже наш, Ти единствено можеш да простиш греховете на всички и дълговете. Прости всичко на всички, подай на света първоначалното благоденствие, което мъртвите и живите да намерят, както при Адама, и да зоват слава Божия, алилуя. Тиха светлина, изкупителю на цялата вселена, който обгръщаш с любов целия свят. Ето, слушаме от кръста Твоя вопъл за враговете, Отче, прости им, за Това от името на Твоето всеопрощение дръзваме да се молим на Небесния Отец за вечното упокоение на Твоите и нашите врагове. Прости, Господи, пролилите невинна кръв, изпълнили житейския ни път със скърби и устроили своето благоденствие чрез сълзите на ближните. Не осъждай, Господи, гонилите ни с клевета и злоба, въздай милост на уния, които сме обидели или оскърбили по незнание и знание, и за да бъде свята нашата молитва за тях чрез таинството на примирението. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Спасителю Емануиле Исусе Христе, помазаник, Месия, Изкупител. Спаси, Господи, починалите в тежки мъчения, убити, погребани, живи, засипани под земята, погълнати от вълни и огън, разкъсани от зверове, умрели от глад, студ, бури или падане от високо, им подай Твоята вечна радост заради мъчителната смърт, за да благославят времето на своето страдание,
като ден на изкупление и да зоват слава Божия, алилуя. На всички взети в гроба в светла младост, приели и на земята тренения венец на страданията и не видели земни радости. В пълнота воздай със щедростите на Твоята безкрайна любов, Господи, подай воздаяние на почиените под тежкото бреме на трудовете. Прими, Господи, в четозите на рая юношите и девиците и ги сподоби с ликуване на вечерята на Твоя Син. Утеши, Господи, скръпта на родителите за починалите чада. Упокой, Господи, всички нямащи род и близки, за които няма кой да възнесе молитва към Тебе. Създателю, за да заличат греховете им и абортите от блясъка на Твоето всеопрощение, Господи, и любов неизказана, помени починалите Твои раби. Като последно знамение за вразумление и покаяние Ти си ни дал смъртта, Господи. Пред нейния страшен блясък се оголва земната света, отихва от плътските страсти и страданията. Непокорният разум се смирява. Открива се вечната правда, обременените с грехове и безбожниците на смъртния одар, изповядва Твоето вечно битие и зоват към Твоето милосърдие. Слава Божия, алилуя! Отче на всяко утешение, Ти озаряваш със слънцето, услаждаш с плодове, веселиш се с кръстата на света, Твоите приятели и врагове. Слънцето свети, както е казал свети Кирил, еднакво за всички и топли. Вярваме, че и зад гроба Твоето милосърдие, милващо, дори отхвърлените грешници не свършва. Скърбим за ожесточените и беззаконни холители на Твоята светиня, да бъде, Господи, на тях Твоята спасяща воля. Прости, Господи, на почените безпокаяние. Спаси погубилите сами себе си в помрачение на ума и пламъка на тяхната греховност, да угасне в морето на Твоята благост. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Страшен е мрака на душата, отдалечена от Бога, тързанията на съвестта, скърцането с зъби, неугасими огън и незаспиващия червей. Трепери от такава участ и аз, и както за самия себе си се моля за страдащите в ада, да слезе на тях като прохладна роса нашата песен, слава Божия, алилуя. Възсия Твоята светлина, Христе Боже наш, над седещите в тъмнина и смъртна сянка и над намиращите се в ада. Не можете да зоват към Тебе, Господи, който слезе в земната преизподня и изведи в покой отделението от Тебе заради своите грехове, но не отрекли се от Тебе Твои чеда. Те люто страдат, помилвай ги. Се грешиха против небето и пред Тебе, безмерно тежки са греховете им, но безмерна е и Твоята милост. Помилвай, Господи, гонилите истината заради незнание и знание, и Твоята любов да им бъде не палещ огън на райска прохлада. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Желайки да дадеш помощ Твоята десница на грижещите се за починалите Твои раби, и вие им се, Господи, в тайнствени и чудни видения, вдъхновявайки ги за молитвата, поменавайки починалите, да извършват добри дела и подвизи за тях и да пеят слава Божие, алилуя. Христовата църква по цялата земя непрестанно възнася молитви за починалите и греховете на света се умият с пречиста кръв на Божествения агнец. Душите на починалите се въздигат от смърт към живот и от земята на небесата със силата на молитвите за тях пред Божите алтари. Да бъде, Господи, в ходатайството на църквата стъпъл към небесата за починалите. Помилвайки, Господи, по застъпничеството на Пресвета Богородица и на всички светии, прости им се грешенията заради Твоите верни, зовящи към Тебе ден и нощ, заради незлобивите младенци, помилвай, Господи, техните родители, и със сълзите на майките изкупи съгрешенията на чедата и абортите, които са направени толкова много семейства. Молитвите на невинните страдалци заради кръвта на мъчениците, пощади и помилвай грешниците. Приеми, Господи, нашите молитви и милостив като спомен за техните добродетелни и милостини. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Целият свят е общ свещен гроб, на всяко място лежи праха на нашите отци и братя. Христе Боже наш, който едничък неизменно си ни възлюбил, прости на всички почини от века и до сега, за да пеят с безмерна любов, алелуя, слава Боже. Ще дойде ден като разпалена пеш, великия и страшен ден на последния страшен справедлив Христов съд. Човешките тайни ще се открият, книгите на съвестта ще се разтворят. Примирете се с Бога, зове апостол Павел, примирете се преди този страшен ден, защото има смърт, има и съд.
както казва апостол Павел, наречен Божий уста първоръховния. Помогни ни, Господи, със сълзите на живите, да изпълним недостига на почените, да им бъде, Господи, звука на ангелската тръба, благовестие на спасение, сподоби ги с радостно помилване в часа на Твоя съд. Увенчай, Господи, пострадалите за Тебе със слава и по Твоята благост покрий прегрешенията на немощните. Господи, който знаеш всички по име, помени спасявалите се в монашески чин, помени благословените пастири с техните чеда, Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби и прости им греховете, благословете бързо течащото време. Всеки час, всеки миг приближава към вечността през вратата на смъртта. Нова скръб, нова седина, съвестители на бъдещия свят, свидетели на земната тленност, те възвестяват, че всичко отминава и се приближава Царството небесно, където няма ни сълзи, нито въздишки, но радостна песен в рая. Алилуя! Както с времето дървото губи листата и нашите дни намаляват с годините, отминава празника на младостта, угасва светилника на радостта, отчуждението на старостта се приближава. Приятелите и сродниците си отиват, къде сте млади и ликуващи, безмълвни са гробовете им, но душите им са в Твоята десница, мислим за тях в невеществения свят. Господи, през светло слънце озари и съгрей обителите на починалите, Ти всичко можеш, Творецо, да премине навеки времето на горчивата раздяла, сподоби ни с радост на среща на небесата, дарувай ни, Господи, да бъдем всички едно с Тебе. Върни, Господи, на починалите чистотата на детството и благодушието на младостта и празникът Пасха да им бъде за вечен живот. Господи, любов ни сказа, напомени ни починалите Твои раби, Твое е възкресението, Твоя е прошката, проливайки тихи сълзи на гробовете на нашите сродници, се молим с надежда и с упование зовем. Кажи ни, Господи, че греховете им са простени, дай на нашия дух тайнствено откровение за това, за да пееме. Слава Божия, алилуя! Като гледам целия път на изминалия наш живот, виждам множество хора, отишли си от първия ми ден до сега, които са ми сторили добро, отдавайки им дължимата любов Ти зова. Сподоби, Господи, с небесна слава моите родители и ближни, бодрствали над моето младенческо легло, отгледали и възпитали ме. Прослави, Господи, пред светите ангели всички, които са ми благовестили словото на спасението, доброто и правдата и са научили със светия пример на своя живот. Услади, Господи, тези, които в дните на моята скръб са ми послужили с кровена мана. Всички мои благодетели възнагради и спаси, Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Де Ти е смърт и живото, де е Твоя мрак и страх преди това, де Ти е аде победата. От сега Ти желана неразделно съединяваш с Бога. Чрез великия покой на тайнствената събота желая да умра и да бъда с Христа, зове апостолът. Затова и ние, гледайки на смъртта като на път към вечния живот, зовем. Слава Божия, алилуя! Мъртвите ще възкръснат и тези, които са в гробовете, ще станат и ще развеселят живеещите на земята, защото ще възкръснат духовни тела, светло прославени, нетленни, сухи кости. Слушайте Словото Господне, ето аз ще въведа във вас дух и ще оживеете. Ще ви дам жили, ще направя да израсте на вас плът и ще ви покрие с кожа, казва пророка. Станете, упокоили се от древност, изкупени с кръвта на Сина Божия, Емануила Исуса Христа, Богочовека, помазаника, Месията, Изкупителя, Спасителя, Твореца и оживени от Неговата смърт, защото над вас изгря светлината на възкресението. Отвори за тях, Господи, и цялото богатство на Твоите съвършенства. Ти си ги озарявал със светлината на слънцето и луната, нека видят и славата на лъчезарните ангелски ликове. Ти си ги ослаждал с великолепието на изгрева и залеза на небесните светлина, нека видят и незалязваща светлина на Твоето божество. Господи, любов неизказана, помени починалите Твои раби. Плът и кръв няма да наследят Царството Божие, докато живееме в плът, сме отделени от Христа. Но ако и да умрем, ще оживеем за вечността, защото на нашето тленно тяло подобава да се облече в нетление и мъртвото да просяе в безсмъртие, за да пеем в светлината на залезващия ден. Слава Божия, алилуя! Чакаме среща с Господа, чакаме ясната зора на възкресението, пробуждането на нашите сродници и ближни в гробовете и възкресението на починалите, благоговейната красота на живота. Казват, застават на страшния съд всички 33 годишни възрастта Христова, като празнуваме бъдещото преобразяване на цялото творение, зовем към нашия Създател,
Господи, създал света за тържеството на радостта и красотата, издигнал ни от святост от греховната дълбина, за да сме свети, дай ни починалите да царуват в новото битие и да сияят като светила на небесата в деня на своята слава. Дай им божествения агнец, незалязваща светлина, да им бъде Христа. Дай, Господи, и на нас да празнуваме Пасха в нетление, заедно с тях съедини починалите и живите вечна радост. Господи, любов не изказа, напомени починалите Твои раби. Ти всичко можеш. О, премилосърдни безначални Отче, който искаш всички да се спасят, и изпратил своя син при погиналите и изливаш животворящия Твой дух. Помилвай, прости и спаси нашите близки и сродници, отишли си от този живот, и всички от века починали, и ни пости по тяхното застъпничество, за да пеем заедно с тях победна песен на Тебе, Спасителю и Бога, под закрилата и на Владичица Богородица, наречена Бог след Бога, чрез която получаваме всяко благо, майка закрилница на православните. Слава Божия, алилуя! Този кондак се чете 3 пъти, след това първи икос Господи, който спасяваш падналия Адам, и първи кондак Господи, който по своя непостижим промисъл, и след това молитвата за починалите на Господа. Се помолим и всички да кажем: Господи, помилуй за всички починали, Боже на духовете и всяка плът, който потъпка смъртта и победи дявола и дарува живот на Твоя свят. Сам, Господи, упокой душите на починалите Твои раби, светлейшите патриарси, преосвещените митрополити, архиепископи, епископи, послужили Ти в свещенически, църковен и монашески чин, създателите на този свети храм и светите храмови и свети обители, православните отци, брати и сестри, погребани и тук и навсякъде, войните, положили живота си за вярата и отечеството, верните, убити в междуособна бран, потънали, изгорели, замръзнали на студа, разкъсани от зверове, внезапно починали без покаяние, не успели да се премирят с църквата и със своите врагове, погубили себе си в изтъпление на ума, тези, за които са ни поръчали да се молим, за които няма кой да се помоли, за абортите и в всяко семейство смъртните грехове, и за верните лишени от християнско погребение, на място светло, място с злачно, място покойно упокой, откъдето е изчезнала всяка болка, скръп и въздишка, всяко съгрешение, извършено от тях с дума или дело, или с помисъл, като благ и човеколюбец с Бог прости, защото няма човек, който да е живял и да не е съгрешил. Ти еничах си без грях, Твоята правда е правда вечна и Твоето слово е истина. Защото Ти си възкресението, живота и покоя на починалите Твои раби, Христе Боже. И на Тебе отдаваме слава с безначалния Твой Отец, пресветия, благ и животворящ Дух, единия Бог в Троица, сега и винаги, във веки веков. Амин. Да възкръсне Бог, да се разбягат враговете Му и да бягат от лицето Му, които го мразят. По молитвите на светите Отци, Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин.